Здравейте, приятели на Регент Homes! Аз съм Диана Йовчева и днес по покана на Регент ще представя за вас този имот в квартал Падало, който предстои да бъде отдаден под наем и в чието обзавеждане и декориране участвах. Сега ще ви покажа какво се получи. Всекидневната обединява кухня, трапезария и холна част. Подбрахме топли цветове и акцент в цвят мента, който придава изключителна свежест на помещението. Трапезният кът съчетава в себе си удобство и уют. Ако държите на домашно приготвената храна, ние сме се погрижили да има всичко необходимо за вашия комфорт в кухнята. Сега да видим и останалите помещения. Елате с мен. Спалнята с белите мебели, които подбрахме за нея, съчетава спокойна атмосфера и пълен релакс. Банята се отличава с модерни санитарни решения и изчистен дизайн. Жилището разполага и с трета стая. Според последните тенденции от недвижимите имоти, тя се обзавежда допълнително според нуждите на бъдещите наематели. Завършваме с антрето, което е решено изцяло в бяло. Разбира се, тук търсеният ефект е пространство и светлина. Това беше моят начин да обзаведа апартамента. Ако ви е харесал и искате вие да го наемете, потърсете брокера на имота Цветомир Йовчев на неговия номер. На бъдещите наематели пожелавам много щастливи мигове тук. И помнете, най-важното в един дом са хората, с които го споделяме.